8 март е празник на жените. Искам да поздравя всички жени в България, всички жени, които работят, гледат семействата си, грижат се за семействата си, за децата си, за съпрузите си, за родителите си и които все още трябва да се борят за своите права. Наскоро излезе статистика, че 2 месеца в годината повече трябва да работят жените, за да получат еднакво заплащане за еднакви длъжности с мъжете. Някъде около 16% е разликата в заплащането. Това нещо не е редно. Има неща, без да изпадаме в крайности, защото аз мисля, че всеки един човек, и жена, и мъж, експерт, би трябвало да бъде оценяван по неговите качества и по неговите възможности, но не е възможно и не е нормално да приемем, че възможностите на нашите сънароднички са по-малки от възможностите на мъжете. Така че това е един пример, равното заплащане за равни длъжности, където все още има дискриминация. И не само на 8 март, разбира се, това трябва да бъде една от кампаниите, не само за равно представяне на ръководни позиции, но и за равно заплащане на жените, които работят. Ето една кауза, която си струва и днес, 101 година след призивите на Клара Цеткин.